изображенията при рязането на сайтове. Нали, до сега стилизирахме текстове, редихме елементите горе-долу по страницата. Днес ще се занимаваме с изображенията. Сега, относно изображенията има много малко, всъщност няколко основни неща. Те са повече нещата, но основните неща са следните. Първо трябва да определим кои изображения са част от съдържанието и кои изображения или кои картинки са част от украсата на уебсайта. Това е първото нещо, което трябва да направим, когато преди да почнем да работим с картинките. И по този повод днес ще видим как се правят имидж спрайтовете. Някой чувал ли е за спрайтове, освен за този спрайт за пиене? Това се използва в Counter-Strike при правенето на карти с слагат на стените, графитите и такива неща. Да, Counter-Strike има много общо с това, което днес ще правим. За правене на карти и такива неща. Добре. Това е наша картинка. Добре, ще видим какво са имидж спрайтовете в нашия случай и ще ви обърнем внимание на background image и background color, кога и как дали се слагат заедно и ще видим начина по който да правим фона прозрачен, малко да намаляваме плътността на фона. Това може би го знаете как да го правите. Сега само ще го преговорим или евентуално ще го разберете днес за първи път. Така. Сега ще отворим ще отворим едно PSD, ще го разгледаме заедно и ще казваме това е част от съдържанието, това е част от украсата на уебсайта, за да сме наясно всички за какво говорим. Защото подхода после при поставянето на картинките в кода е различен. Тези, които са част от съдържанието картинки, ги слагаме в HTML-а, а тези, които са част от украсата, като всичко останало, нали, отива в CSS. И затова е много важно да ги разграничаваме. Да. Да, точно така. Идеята е тези картинки, защото си представи, ако ги наредиш всичките картинки в HTML-а, съдържание и украса, за всяка една картинка ще ти трябва заявка, която да дойде да се... така. А като отидат в CSS-а, ги редим всичките картинки в един спрайт. Този спрайт представлява една картинка с, ще видите след малко, ограниченията за спрайта, който ние ще правим, 2000 изображения може да побере. И тогава имате само една заявка. Зарежда се само един файл. Един срещу 2000. Да. Това е идеята. Да намалиме заявките. Сега. Айде първо ще разгледаме картинките и после ще кажем, пак ще си припомням, вие тия неща ги знаете. Отваряме ето този. Тук съм намерила един с повече картинки, само че не можах да го отворя. Всъщност това е PNG, което аз ще отворя, за да ми е по-лесно да не ми тежи на компютъра. Гледаме и казваме кое какво е. Тия малките неща не са какво спрайтове? Не. Така, това какво е, момичето? Съдържание или украса снимка? Ясно, че снимка. Само с снимки говорим. Бекграунд. Да. Така. Секунда. Бекграунда може ли да вкараме също в спрайт? Да. То ние бекграунда вкарваме в спрайт. Имиджите, които ползваме като бекграунд ги вкарваме. Това може с различни размери. Това имам предвид. Иконки най-различни от... Аз след малко ще го видим това. Сега в момента като се концентрираме да ги разграничим. Добре. Сега иконките тук, ако предположим, че не са текст, защото напоследък ми прави впечатление, че масово вместо икони се използва, вместо изображения за иконите се използва шрифт. Да допуснем, че тук не е шрифт. Иконите къде ще ги отнесем? Тези икони. Съдържание. Защо? Не работят ли като бутони? И какво като работят като бутони? Ние на бутоните може да сложим бекграунд. Украса се, защото те не ти, това сърце, какво ти носи? Долу пише wedding. Нали? Добре, айде да не сме точно. Нали, парти, някаква си торта, тук голяма работа.
Нали, съдържанието това нещо, което искаме да бъде индексирано и да бъде отнесено към, да допринесе за рейтинга на нашия сайт. Сега, дали ще сложиш на партито торта или няма да сложиш нищо на тортата, просто ще стане по-красиво или не толкова красиво. Тук тази снимка. Това е съдържанието вече. Що? Значи, в някой момент, нали, наистина се стига ето до такива спорни ситуации, когато не е съвсем ясно. В случая, може би пак зависи от автора, от този, който нали въздържа. Някаква публикация, да. Продължаваме да четеш от тази статия. Да, спорно е сега. Дали тази девойка тук е нещо конкретно, това е някаква булка в случая. Дали е някаква конкретна булка, не знам, може да е някаква известна личност. Нали, винаги ще има и такива спорни ситуации, които ще се решават за какво зависи. Както и тази снимка тук, нали? Но категорично е такива всякакви сърчица, които са бекграунди на бутони. Ето тук да речем тази компания, която просто са наредени някакви младежи, отдолу с съдържанието някакво съвсем различно. Пак е спорно. Здравей. Но в повечето случаи такива неща, само отгоре, ако има пък текст, са си бекграунд. Категорично обаче, ако отворим нашето PSD, върху което работихме, което обаче категорично ето снимките на тези мъже тук са си част от съдържанието, защото имаме име и съответната снимка. Нали? И когато се напише обикновено, ето както и преди малко, като представях менторите, нали? Пише името и се появява снимката на съответния ментор. Това става благодарение на това, че тази снимка е сложена като част от съдържание, а не в CSS, защото ако е в CSS няма да може да открие по този начин. Да считаме ли, че сме изяснили кое как? Значи, когато една снимка е част от съдържанието, къде отива? HTML. Всички ли са съгласни с Никола? Има ли някой да е против? Тихомира ти? Не. Какво значи? Добре, значи когато е част от съдържание, отива в HTML. Когато е background, отива в CSS. Добре. И сега, като пращаме снимките в HTML-а, какво не трябва да забравяме? Out. Добре. Освен out-а? With или hide? Да. А защо слага това? Да, кажи. Да, за да може браузър да знае какво място да задели за снимката. Защото ако го оставите в CSS се сваля след HTML и може да имате такъв ефект на подскачане на текста. И затова в HTML казваме with или hide, който ви е по-лесно, за да знае браузъра какво място да задели за снимката. Добре? Съгласни сте всички? Добре. Така, да видим какво имаме други. И сега, изображение като бекграунд или сега, тези всичките тук свойства, знаете всички да ги задавате. Бекграунд, може съкратено да ги задавате, може едно по едно. След малко ще видите даже от спрайта той ви дава и кода, който трябва да сложите в CSS-а, така че тук минаваме само на тъгъдък през тия неща. Ако ги забравите, после може да се върнете тук и да си ги погледнете. Само още на нещо искам да ви обърна внимание, че задължително, когато имаме снимка background, отзад слагаме и color, цвят за background. Защото ако нещо стане с снимката и тя не се появи, нали? Примерно, представете една тъмна снимка имате с бял текст, обаче нещо става с снимката и тя не се зарежда. И пълен провал. Нали? Поне текста да може да се прочете. Да има фон някакъв. Така че слагаме и background за всеки случай, background color. Окей.
И да видим имидж спрайтовете, да ги изясним в крайна сметка за какво става въпрос. Отворете си този, отворете този сайт, да го разгледате малко на този линк, но преди това ще трябва да се върнем в PSD-то и да си изрежем снимките все пак. Но го отворя. Картинката ви е икона, нали, подходът е друг. Да, режиме си цялата иконка. Режиме си иконката. То естествено, че цялата. Половинката няма да ни свърши работа. Моля? Какво да направим? Да, ако е сърце, да, ако е симетрично, можеш на половинка и да. Добре. Така, значи ето това са двете икони, които успях да открия, които не са текст. Нали, сърцето и кошницата. Може би, защото са някаква по-особена форма и не са я кодирали в OnToolsum още. Какво правиме? Как ще се добиеме с тях? Значи, начинът е следния. Намираме ги в кой слой са, в коя група са първо. Тук са в header nav. Ето те пак услужливо са ги кръстили. Карта очевидно ни е кошницата. Отваряме, изчистваме за по-сигурно нещата, които не ни трябват. И след това пак с селектора. Да, изключваме и бекграунда за всеки случай, за да знаем какво режем. И с селектора си я селектираме иконата. Нали, както когато мерихме, но сега просто я селектирахме и с Shift, Ctrl и C, Ctrl и N за нов слой. Само да видим дали ще работи тая версия, дали ще ми свърши работа. Даваме име на новия файл, който нов файл ще ни съдържа, нали, малката икона, която изрязах. Отдолу само обърнете внимание да я сложите на прозрачен фон. Нали, за да може да използвате върху различни фонове, ако ви се наложи. Давате ОК на слоя и с Ctrl и V, ето и иконата. Тя е мъничка. Ето това е иконата. След което Save for Web ни е опцията и си я запазваме иконата. Желателно е да запомним, значи всичките снимки, които ще нарежеме, си ги слагаме в една папка Images, нали? Така ще ни е по-лесно за работа, и принципно, нали, нещата трябва да са подредени в папки. Като за снимките папката се казва IMG, Images, както, нали, на вас. Както на вас ви е удобно. Аз имам тук една готова папка. Само, че, да, обърнете внимание, формата на снимката трябва да е PNG. Когато запазвате, ето тук отгоре, за формат на снимката PNG 24 трябва да изберете. Save и я сейфате. Пак си я търся. По същия начин изрежете и сърцето. Намирате го къде? То Favorite му е слоя. Групата от слоеве се казва Favorite. Пак си изключвате всичко, за да ви е по-лесно да виждате. И в самия слой трябва да бъдете, който ви държи иконата, след което да я селектирате. Копирате я. Favorite. По
същия начин и в същата папка си я запазвате. Където ви е количката. И сега се е формат. Значи тази голямата снимка и другите три по същия начин ги изрязвате и ги запазвате. Като преди да ги пренесете, нали, в новия, когато ви се появи новия слой, можете още там да дадете име на снимката. Имайте предвид, че ето тази снимка тук, изражете я, виждате ли, линията е някъде, ето до тук е края на снимката. Ако го увеличите малко, ще видите, че тя не стига до края. Всъщност мисля, че няма как да го видим без фон. Ако махнем фона, тя се маха и снимката. За да си поиграме малко и да я наместим. Тук има една черта, само да махна. Ако видите на вашите екрани, може би ще го видите по-добре. Тук има една черта, която казва докъде е снимката. Ето я, тук чертата се вижда. Много слабо. Снимката е и до тук. Всъщност една от причините да се слага и бекграунд заедно с снимката е и тази, примерно, ако имате снимка, която не ви запълва цялата секция, използвайки бекграунда, нали, допълвате с някакъв фон. Аз ще изрежа и така нарочно снимката, за да ни е малко по-трудно при позиционирането. Не, без надписа. Изключи надписа и я изражи, за да ти е по-лесно. Трябва да я режем без черното, където е допълнено. Ти ако се вгледаш вътре, ще видиш на фона. Виждаш ли го? Да. Виждаш ли докъде е снимката? И всъщност фона, който е зададен на дива, допълва този недостатък, да речем, на снимка. Защото най-вероятно снимката е така тук, където е този ефект на изсветляване. Има. Общо трябва да имате 5 изображения. Защо казах 5? 6. 4 снимки. В мейн банър. В мейн банър са снимките, да. Да, всичките снимки, защото после ще ги позиционираме. Изключите своя статус. Има контент, за да махнемето. Да, контента. Изключваш, те се махат. Значи преди да почнете да редите нещата в PSD-то, трябва да обходите цялото PSD
и да си свалите снимките, нали, ако ги нямате като отделни файлове зададени. Първо си обирате снимките, защото вие като направите спрайт, от този спрайт трябва да съдържа всички бекграунди, които ще имате на страницата. Всички снимки, които ще използвате за бекграунд. Отворили. Нали? И сега не мисля, че ще ви е много трудно да се сетите какво трябва да направите. Където пише Upload Your Images, натискаме бутончето и затова ви казах всичките ви снимки да са в една папка. Просто ги селектирате всичките. Не знам дали обърнахте внимание, че до 2000 изображения може да качите. Качвате ги всичките. Обръщам ви внимание, че може да си сложите разстояние между снимките. В някои случаи то ще ви е необходимо да си сложите по-голямо разстояние. Примерно, ако имате малка икона, трябва да я сложите на по-голям бутон. Нали? Може би ще ви трябва по-голямо разстояние, по-голям падинг. Сложим някакво средно 5 пиксела и просто натискате бутона Create Sprite. Няма смисъл, нищо може да го прескочим. Защо само 5? 6? Защо 5? Пак ли 5 казах? Да. Да, 6. Иконите ми липсват. Моите икони липсват. Аз понеже го режа това, не знам за кой път. И като гледам, те са ми 5, обаче не тези 5, които трябва да бъдат. Аз съм просто в друга папка. Аз съм влязла в друга папка. Сега ще вляза в папката, в която току-що ги нарязах. Ето ги 6 трябва да са. 4 снимки и 2 икони. Създават абсолютно всичко, което ще ни бъде бекграунд. Било то малка икона или по-голяма снимка. Всичко отива в спрайта. И вариантът да си свалиме спрайта с десния бутон. В случая запазване на изображението като и му задавате пътя, където да ви се запази. Съответно обърнете внимание, нали, как ще му, какво именно давате. Просто за да знаете как ви се казва спрайта, не заради друго. Запазвате го в папката PSD-то, за да преценим какво ни трябва. Двете икони, които са сърцето, нали, да маркира броя на favorites и на това, какво имаме в кошницата, всъщност е някаква два бутона. Значи правите ги както искате. Ако искате UL, лист, да ги направим като ненумериран списък, примерно, предлагам. Като единия лист item ще съдържа линк, нали, с favorites, а другия ще съдържа линк с кошницата. А тук ни трябват 4 дива, които после ще ги разполагаме в пространството и ще им слагаме бекграунд. Тъй, че набързичко напишете някакъв HTML. Не преписвайте от мен, защото не давам гаранция, че аз ще го направя правилно. Направете го така, както вие смятате за добре. Хубавото с работата с PSD-та, особено когато са грамотно направени, че сега няма да се чудиме какво ID да дам на секцията, ще използвам това име, което е в PSD-то. Нали, това беше main банера и просто си слагам, използвам същото ID. Съответно на другите 4 дива, които ми трябват за да направим демонстрация с снимките, ще сложа ID, банер и съответния номер.
последствие може да се наложи, за да ни е по-лесно при разполагането на дивовете, може да имаме нужда от някакви рапърчета или контейнери допълнителни дивове да добавим. После ще видим след малко какво точно ще добавим и дали ще добавим. Но като начало да почнем с това. Предполагам, че ще се съгласите с мен. Сега ще си направим някакво предварително, само ще изчистим марджин и падинг на елементите, които използваме. За всеки случай, защото все пак ще работим с някакви размери и разстояния, нали, да не ни бъркат дефолтните настройки. Бодито не ни интересува случая. Да, усетих се, на петия знак се усетих, че нещо не е както трябва. Слава Богу, само див. Тук. Така. Само че не пише и в който файл трябва. Може би това трябваше да забележиме. Добре. И сега, значи преди да почнем да слагаме бекграунди, какво трябва да направим с тези елементи? Гледаме, нали, първо ненумерирания списък. Така до тук, това ни интересува. Какво трябва да направим? Ако го отворим сега в браузър това нещо, какво ще видим? Нищо няма да видим най-вероятно, защото татата са ни празни. Общо взето нищо няма и да видим. Но все едно, какво трябва да направим предварително, какво трябва да направим с лисайтамите и с атата, нали, за да можем да ги обработваме след това. Нещо чух някой за дисплей, нещо говореше. Дисплей, окей. Да. Значи, inline блок на кой? Добре. Добре, така. Сега, преди да продължим нататъка, добре е да сложим, нали, сайтамите някакъв бекграунд, все пак да ги виждаме къде се намират. И принципно, нали, аз си преди съм ви казвала, когато режете PSD или редите елементи, хубаво си слагате някакви работни бекграунди, за да виждате елементите, разстоянията между тях и така нататък. Okay. Сега няма да ги видиме, защото нямат размери. Да ги видим всъщност тук, за какви размери говорим изобщо. Примерно, те ще са размера, най-вероятно, нали, размера на иконите. Тридесет и 7 на 32. Този е 37 на 30. 37 на 32 и на двата ще им сложиме, просто сега да ги виждаме най-вече. 32 пиксела и height 37 пиксела. Ще им сложим и някакъв марджин по 5 пиксела, за да ги раздалечим един от друг. Нали, няма, в момента не гледаме точно размерите, които са... Целта ни е да видим с спрайта как ще работим, какво ще го правим този спрайт, който го направих. Така, сега да видим дали нещо се случва изобщо в браузъра. При вас се получи ли са? Добре. Обикновено при мен не се... Не, това път и при мен се получи. Добре. Как е най-лесният начин тези два бутона да ги пратим в десния край? Float. Примерно. Кого да флоутнем? UL. Yes. Печелиш бонус. Обаче преди да го флоутнем, какво трябва да направим с UL? Тя печели бонус, не ти. А преди да флоутнем, какво трябва да се... Искаш снимка, добре. А като измислиш, ще ти пращам вече налични. Преди да флоутнем UL-а,
Какво трябва да се случи с него? Айде да му сложим един бекграунд, за да видите за какво говоря. Винаги е хубаво на всеки един елемент да имате... Добре. По-скоро, кое ни трябва да случи? Защо? Що не е ли достатъчно разпънато? Аз мисля, че то си е разпънат повече от това на къде? От това колко повече да го разпънем? По дефолт не взема 100%. Много му е. Няма смисъл да го флотваме, единствено няма да може да го флотнем. Тоест, колко голям трябва да бъде, за да го пратим в десния? Толкова. 100 пиксела. Не, просто ще си погледнем в PSD-то. Видим колко е това толкова. В нашия случай, нали, правиме се, че не виждаме тия $1200. Най-вероятно и те са нещо, нали, някакъв елемент. Трябва ни широчина 90 пиксела, обаче ни сложихме и марджин по 5. Да го направим 110. Сега няма да се борим в момента за пиксели. Значи ще си го направим 110 пиксела широко. И го пращаме в десния ъгъл. Се разбрахме. Така, рейд. Това е най-бързия начин, нали, да го позиционираме. Ще махнем синия бекграунд, защото показва колко кофти сме научкали размерите. Ей така. Всъщност ставили сме място за $1200 в количката. В някакъв момент. Така, сега трябва да сложим иконите. Иконите ни представляват бутончета, нали? Всички сме пазарували и знаем, нали? Като кликнем върху количката и тя се отваря количката. Тоест, карта е някакъв линк към количката. Сега, въпросът ми е, на кого ще сложим бекграунда? На лито или на ато? Нали, в лито имаме което е линк и което ще ни заведе до съдържанието на количката. Бекграунд на кого слагаме, нали, или на? Що? Просто питам, обяснете ми, не казвам, че сте сбъркали. Иконката ще бъде бекграунд. Иконката трябва да ни бъде бекграунд. Ние трябва да кликнем върху иконката и да отидем да видим какво има в количката. Да, защото ще чакаме на цялото това нещо, нали, ние цъкаш на... Вие на своята картинка. Така, за да е кликабъл, за да може да кликнем, трябва да е защото ако го сложим, нали, няма да е кликабъл. Казвам, че с български. Добре. Сега, обаче, за да го направим, да сложим бекграунд, използваме следващия сайт. Sprite.cal, знам го наизуст, не знам, защо се казва cal. Идея си нямам. Използваме този сайт, вие може да го достъпите през линка от презентацията, ако ви е под ръка, или просто пишете sprites.cal.com и ви се зарежда ето този сайт. Sprite.cal, като крава. Не знам защо така се казва. Сигурно има някаква история. Тихомир, това много ли го щупи? Добре. И сега в този сайт Open Image натискаме бутона. Open Image и Open Image ни заради спрайта. Така. И вижте от тук нататък колко лесно става. Нашия спрайт се зарежда, съдържа всичките ни изображения и ние почваме с Favorites иконата. Трябва да е активиран и този бутон Select Sprite. И вижте какво се случва. Селектираме иконата, която ни трябва за бекграунд. Така, изчаквате малко и отдолу ви се генерира код. Виждате ли го? Background, URL. Само много внимавайте, защото той ви дава някакъв дефолтен път. При мен е img папката, при вас сигурно е images или нещо друго. Копираме кода, обаче внимавайте с пътя. Нали, трябва да бъде вашия път. Копираме го и го слагаме да отговаря за елемента, на който слагаме background. Така. Пействаме го вътре. Така. Сега, обаче ако отворим сега в браузъра, какво се случва? Няма. Моля? Няма. Кое го няма? Не го виждаш, защото също като мен не коригира пътя. Така си.
Най-вероятно не е така пътят. Иначе не трябва. Това е някаква папка. Не. Ето го. Чакай. И при мен не стана, това мога да ви успокоя. Не стана, сега ще видим защо. Ами да, защото ние задаваме, може от тук до края на света да караме А да бъде широко 32 пиксела и високо 28 пиксела, но той е inline елемент и ние каквито и размери да му задаваме, той изобщо няма да ни обръща никакво внимание. И изобщо няма да си коригира размера, ние затова не го виждаме. И за да го видиме, т.е. за да придобие размерите, които казваме, трябва да кажем на А-то да го превърнем от inline блоков елемент. Как става това? Дисплей блок, да, окей. Просто няма нужда да е inline, само блок, да, защото то е едно А. Затова никой от нас не го видя. Пак ли не става? И сега, какво стана? Получихме, като махнем това, че не сме го центрирали точно както трябва. Имаме две сърца, трябва да имаме едно. Как да го направим да имаме само едно сърце, а не две? Тоест, моля? Примерно ID, другия вариант да използвам, помните ли тия псевдоселекторите? First of type. First of type, first child не може. И не можем, защото и двете са first child. И двете са деца на литата. Всяко лист има по едно дете и той му е първо дете. Няма как. А ние и first of type да го сложим, трябва да, обаче нещо какво да направим? Само first of type няма да стане. Трябва да бъде ли first of type. Да. Или, извинявай, ще стане с first child, извинявай. В този случай. Ще стане и това, което... Значи, което от двете си избирате, това слагате. List item, обаче налито трябва да сложите first of type или first child. Защото А-то винаги ще ви бъде first of type. Защото е само едно А просто. И съответно, нали, ако искате да го позиционирате по-точно, нали, трябва да се измерят размерите според иконка. Айде да го направим всъщност, няма само да приказваме така и така. Тоест, размерите на лито, да. Значи това, което видяхме в браузъра и това, което копирахме, това са истинските размери. 32 на 28. Виждате ли ги? Това са размерите. Това са размерите, които трябва да зададем и на лито, ако искаме да задаваме. Но всъщност това лито ще стане толкова голямо, колкото... Не, то ще бъде широко. Значи при всички случаи ни трябва широчина. Широчината ще си я вземем от тук, на лито. 32 пиксела. Значи на литата поне ни трябва широчина 32 пиксела. За да бъде по-точна, височината може да я махнем, защото той ще се съобрази с височината на иконата и да остане само широчината. Да видим дали ще се получи. Ей така. Другото ли изчезна, защото няма височина. Но тя не ни трябва, тъй или иначе. То ще стане, полато ще се съобрази и лито. По същия начин си сложете на втората, като бекграунд на второто А, сложете количката. По същия начин отивате в спрайта, селектирате го и си копирате кода, като внимавате за пъти. Абсолютно по същия начин, но сега ще го сложите като бекграунд на второто бутонче. Бутончето за количката. Това не ми трябва. Second child, само че second child не знам дали имаше. Имаше first child и last child с end child няма ли? End child. End, така мисля, че се пише, виж. Това може да си го провериш ти в браузъра. End, ако държиш да е с деца. Така, end child.
си проверяваш синтаксиса, защото ето го. Тя в смисъл, Не, пак тия това. скобите са накрая. Да, скобите са накрая и тук в скобите слагаш поредността на детето. Така че можеш така да го направиш или Enter в Type по същия начин. В случай можеш да използваш и LAS, защото те си само две деца. Така че можеш да използваш и LAS чай. Но ако са ти повече, ще трябва да ги изредиш. Може да си направиш и някаква форма, ако искаш през дете, през две. И заобщо както ти трябва, нали? Можеш да си играеш. Сега, получи ли ти се? Добре. Сега ще е добре, ако се сета къде ми е. Както обикновено при мен нещата не се получават. Само ласт в тяло. Има и ласт в тая. Чао. Хубаво е, нали, когато имате такива повтарящи се свойства за примерно всички да са ви дисплей блок, нали, задавате си ги отделно, защото е така като мен ще забравите. Ще чуете какво се случва. Добре, хайде сега да се бориме с отвратително, махам тия бекграунди, защото изглежда отвратително. Да се преборим с подреждането на снимките. Сега. Първият div. Също имате ли някаква идея откъде да започнем? Горе-долу с спрайт разбрахте как се работи. По същия начин ще си селектирате и снимките и ги слагате като бекграунди. Тук ще имаме, нали, трябва да решим как да подредиме самите дивове. Може да почнете самички или ако искате да обсъдиме първо какво ще правиме. Да разгледаме PSD-то. Как предлагате да ги подредим? В един голям рапър слагаме 4-те снимки, нали така? Добре, после. Него го размеряваме. После. И в него другите 4 дива и всеки един от 4-те дива по-отделно ще го позиционираш, така ли? Добре, друг вариант. Fold left, ако е кой? Едните лев, другите right. Едните наляво, другите надясно. Да, това е идеята, но обаче как да стане ти наляво, ти надясно. Значи този си е div и си отива наляво. Нямаме проблем с него. Трябват ни още рапъри, да. Значи този заминава наляво, нямаме проблем с него. Само не забравяме да му сложим съответната широчина, да освободим място. Колко е? Не, просто измерваме, не е 50%. Мериме. Трябва да е толкова широко, колкото е широка снимката за бекграунд. Също ти като вземеш от спрайта, той спрайта ще ти каже. Да. И го пращаш вляво. След това имаме втори div, който държи тези 3 снимки. Той отива вдясно. И с широчината не я измисляме, измерваме си. 570. Този втори рапър. Примерно. Това по най-мързеливия начин, според мен. Ами не. След това този div си отива по дефолт първи, топ left. Нали? Помните, съм ви казал, че всичко ще редиме топ left, защото тъй иначе топ по дефолт си застава така. Този си отива топ left на 0 и съответно тия двата са в един рапър. Едното наляво, другото надясно и се подреждат. Айде. Айде да видим. Моля?
Разбрахте ли идеята? Че